искат палци и ще подкрепят както могат своите любимци. Начален съдийската минута. Прохаска. Полувисоко центриране. Има ли кой да сече топката? Нижиче пазен от Мапуков в случая. Ето го и центрирането. Отново Яблонски. И Хамза от далече рикошет. Каза злово рикошет в Цветкович. Реагира Божидар Митрев. Стави топката Хамза. Радошевич! Намеса на Митрев. Корнер. Напълно логично бе да очакваме директно от ляво. И сините атакуват с повече футболисти. Влашич, рикошет, Футач, намеса на Божидар Митрев. 14-ти матч на Божидар Митрев в Европа за Левски и Буш гол! 1-0 за Левски, голмайстор Серджио Буш в 69-та минута. Ето е радостта на феновете пред сектора, които не спираха да подкрепят сините любимци, които дочакаха своя момент. Левски повежда, общия резултат е изравнен. 1-0. Серджио Буш, 69-та минута, взривява синя България. Сякаш от нищо. Савас. Оханджа в наказателното поле. Оханджа, удар, рикошет и гол. Хайдук изравнява резултата в 80-та минута. Златна се оказва тази смяна и пускането в игра на футболиста с номер 11 Франк Оханджа. Отново имаше рикошет. Хайдук сплит. Гомес. Оханджа му отне. Голмайстора за Хайдук. Подава към Футач. Пропуск на Футач. По край градата. Атака на Хайдук. И втори гол за Хайдук. Голмайстор Анте Ерцек. В 86-та минута пълен обрат за Хайдук. Анте Ерцек бе сигурен, че Хайдук ще вкара гол. Самият той отбеляза втория и серията на Лев.